Йорданка Стоянова постигна общо 285 точки в шестобоя, което осигури първото място в конкуренция с още 13 момичета от цялата страна. Медалът дойде като подарък за рождения и ден, който тя отпразнува вчера. Трудно си беше. 14 участъка. Все пак бяхме 2 дни. Първият ден, така горе-долу, направих това, което можах. Втория ден дах всичко от себе си и грабнах златото. Йорданка постигна 14 секунди и 30 стотни в спринта на 100 метра, 147 сантиметра в сектора за висок скок, тласна гюлето на 9,11 метра, пробяга 100 метра с препятствия за 18 секунди и 18 стотни, постигна 4,4 метра на скок дължина и спря хронометрите на 1,47 дисциплината 600 метра. Тя споделя, че силата ѝ е в бягането на 600 метра. Медалът обаче е резултат на всекидневни тренировки. Доразови тренировки, сутрин и следобед. В 8 часа до 10.30, е това от 4 или от 3, зависи каква тренировка ще имаме. Хасковските лекоатлети донесоха общо 8 медала от националния шампионат в Сливен. В многобоя при жените Нурсела Ахмет взе бронзов медал, а Иванка Росенова стана трета до 14 години.